Добре дошли, майстори кръци! Време е да тестваме уменията ви и да извършите обира на живота си. Вашата мисия, ако решите да я приемете, е да планирате и извършите дързък обир, да разбиете сейф и да избягате с автомобили преди властите да разберат за вашата операция. Здравейте! Аз съм Любомир Стоянов от Events Bakery, където организираме вашите незабравими събития. В тимбилдинг програмата ни Италианска афера ще се потопите в ролева игра, включваща елементи на рали, обир на добре охраняван сейф, главоблъсканици и предателства. Ще тестваме вашите умения за работа в екип, шофиране, решаване на проблеми и комуникативност. Тимбилдинг програмата Италианска афера е подходяща за екипи от 16 до 64 служители. Програмата може да се реализира навсякъде в страната и чужбина. Нека задигнем кинтите заедно. Разберете как да получите тимбилдинг програмата чрез сайта ни eventsbakery.bg. В него ще откриете още тимбилдинг занимания за малки и големи екипи. До скоро!